на един човек е отражение на неговите амбиции и желания. Има лесен път, но той не винаги е най-задоволяващ. Той не е толкова сладък, когато стигнеш до края. Моят път в танца е отражение на моите желания и амбиции. Пътя в танца е съчетание от много неща. Факт, има техническа част. Движенията, техниката. Но много от танца е душевно преживяване, което изразяваш на сцената и въвличаш публиката в един свят, който ти сам създаваш. За мен танцът е вдъхновение, сила и начин да изкажеш своите чувства и емоции без думи. Танцът ми дава усещането, че мога да обичам повече и съм по-обичана, защото чувствата, които изразявам, са по-силни, докато танцувам. Танца не е само стъпки, фигури и ритъм. За танца трябва да вкараш и емоция, и преживяване. Как предпочиташ да танцуваш сама или да танцуваш в група? Групата ми дава любов и приятелство и по този начин се чувствам по-силна и по-уверена. Като за начало, добър танцор не се раждаш, добър танцор ставаш. С много усилия, с много упоритост, постоянство, труд, желание да постигнеш нещо. Така малко по малко се гради един добър танцор, но никога не може да е перфектен, но може да се старае към това. Според мен най-голямото препятствие, което трябва да преодолеем, за да се радваме на танца, е самия себе си, защото винаги знаеш как трябва да изглежда всяко едно движение и не винаги го виждаш в себе си и това може да те бутне от пътя, така да се каже, защото мислиш, че не си работил достатъчно или че не е това, което е трябвало да се получи и когато не го виждаш, винаги можеш да си кажеш: не съм доволен, трябва да работя повече и никога няма да стигнеш до наистина щастието. Трябва да намерим средата между изискателността към себе си и между стремежът да бъдем все по-добри и все по-добри. Избрах да танцувам, може би някъде преди 15 години. Дори вече напълно колко минаха. И всичко започна като просто хоби. Нещо, с което да си запълва времето след училище. Танц стана неразривна част от живота ми и, честно казвам, не може да си представя бъдещето без него. Моята основна работа е да съм психолог в училище. Отново се занимавам с деца и определено искам това да бъде постоянно в моя живот. Да помагам на децата, да ги уча на нови неща. Поред мен танца ни прави по-различни от останалите, защото ние показваме какво чувстваме отвътре. Можеш ли да танцуваш и да не си истински искрен? Ами не може, защото ще си проличи, че не даваш нищо от себе си и хората ще видят веднага, че само го правиш, за да мине номера. Несъмнено, всеки един от нас е различен човек от това, което е бил преди да почне да танцува. Дори не мога да си спомня човека, който съм била, защото е било преди 11 години. Но това е хубавото, че има една адаптация с танцуването, през която всеки един от нас преминава. Докъде може да стигнем с танц? Можем да стигнем до там, докъдето поискаме. Пътят в танцовото изкуство би могъл да бъде много дълъг. Единствено, ако имаме желанието той да бъде такъв, определено трябва да имаш кураж, за да можеш да танцуваш, защото когато изправиш себе си пред някакво предизвикателство, удовлетворението след като си се справил с него е много по-голямо, отколкото ако правиш едно и също нещо отново и отново. На първо място
място, танцът ме учи да се боря. Да знам, че винаги мога още и още и да съм критична към себе си. Докато танцувам, се научих да работя в екип, да знам, че до мен има още 15 човека и дори и да сбъркам, те ще ме покрият. Ти сам избираш своя път и аз избрах моя да танцувам, да знам, че сцената е моето място. Началото не е било нещо, което съм търсила, но защо останах по-скоро е за това, че открих в Софистик Живо второ семейство. Там, където се чувствам много добре сред приятели, оградена съм от любов, подкрепа и изобщо това не мисля, че мога да намеря някъде другаде. Има хора, с които съм още от самото начало, от както започнах преди 15 години. И наистина не мога да си представя живота си без това семейство. Страст, себеоткритие, усмивка, приятелство, стремеж, любов, всеотдайност, мотивация, красота, хармония, бъдеще, предизвикателство, магия, мисъл, себеотдание, емоция, вълшебство, късмет, живот, полет, вдъхновение, вяра, отдаденост, промяна, бъдност, легенда.